Здравейте, казвам се Томил, по професия съм корабен инженер. Имам опит в участие в реклами, няколко филма, няколко сериала български. Това беше преди време, само ще сега започвам отново. Малко за мен, значи имам доста хобита, едно от тях е Airsoft-а, стрелям и други хора с пушки, което е доста забавно. Фитнес, кросфит, ходят в планини доста често. Имам син на 10 години. С него се задоволяваме доста в различни сфери също. Той идва с мен по планините. Рисуваме заедно, тичам заедно. Правим всякакви детски щуроти абсолютно заедно през цялото време. И като цяло може би за момента е това. До скоро.